Здравейте хора! Днес аз съм нов ютубър и аз съм Марти. Много се радвам да се запознаем. Аз съм Влади. Днеска играем Monkey Bomb Tag, каквато и да е. И аз съм знам каква е, но да, просто трябва да бягаш от бомбата. Да. От бомбака не са вика. А да гледате неговите видеа на Влади, защото са много кринч. Гледайте ги с удоволствие. Да, верно. Ви знаете ли, че в неговите видеа има... В неговите видеа има Леди Диана и тета пише Леди Диана е много кринч. Да, вярно е, кринче. Давайте хора да играем, да се запознаем и пак да играем и да играем. Сега аз ще играя с Влади. Аз печелих играта. Аз печелих бомба! Отивай на Ло... Не, на Дунес. Аз падна тук. Хора, сега виж как ще ги размачкам, ще ги правя. Само да не умра. Рано старта мен. Крайно. Бомби инфекшн. Не сме известни ютубъри като Штейк, Фолтън, Крикрафт. Да, Крикрафт ще готви. Да, брат. Аз съм се лагва, какво се случва? Той се предаде буквално, лепна. Това да избера сам. Кенди. Готов си. Добре, джингъл. Така, хора. Сега не знаем какво ще станем, но тъс му имунът ето с бомбата е много кринч, аз ти казвам. Ти къде си, Влади, what the fuck? Какво е? Аз съм малко профта с игра. Аз съм добър. О! И аз съм добър. Брат, защо има 3 бомби хора, ето са 3 бомби хора? Май, ето взимаш някой бомбистик и той става. Шит. Хора, не знам дали ще сървайвна. Аз няма да се сървайвна, аз ще умра. Аз имам бомбата. Аз ще загубя. Аз за първи път играм тази игра, брат. Какво се случва тук? Не трябва ли да ме хвана, брат? Някой ти изгони! Чекай да се торамато. Shit, брат. I'm gonna shit, bro. Защо не гониш, бе? Не те гоня, брат. Помислих, че си мой приятел. Брат! Не те гони! Аз не бях. Не те гони. Аз не те си, брат. И аз ще бъда. Имам. Какво? Удариха ми с бъдъл. Сити. Ти избрах. Да, Аре, ама ти си с бомбата, няма. брата ми, ако не съм с бомбата. Брат, не съм с бомбата, просто имам такава сопашка, дето е на лава. Добре. Ако съм с бомбата на лява, тара ми ще свети червено, бе. Това може с бомбата. Помощ. Трябва да някакво трябва. Ама това много се леса. Аре, молец. Аз умрем.
Аз това мога. Това се дава никой просто ще чакам. Оли, здрасти. Ала ходим заедно, Марти. Ала ходим заедно. Ето ме. Някой искаше да ми направи каунтър и го точнах. Някой ми къде човека с бомбата, защото ще умра накрая. Давай, Каму! Да, умря. Съси. Да. Къде? Ти ми кажи, ако имаш бомбата, чуй ме. Не, брат. Не ме разбираш, брат. Яла до мене. Къде си? Не мога да разбера къде. Ето е. Че само да не ни е... Отивай сега при бомбиста. И като отиваш до него, той не може да те инфектне. Виж сега. Ето го гониш, той синя гони само, пък тебе не може, като умреш, вече не можеш да играеш. Ами... Разбираш? Откой! Я го казвам, глава! Ти да хванеш си друг? Той погледа с бомбата. Аз ще взема тази кола. Мога ли? Не мога. Ами ти не глава. Баскаш един дериден. Едно игра в Fortnite, ама Roblox весен. Хора, ако се абонирате, много ще благодаря. Ако искате на страшни игри, на добри игри, на какви си игри искате, на такива ще играем. Имам собствен YouTube канал, абонирайте се, просто с DJ Slam. Даже ще ви напиша акаунта. И видеята ми са много тъпи. Да, защото... Няма да искам да клапи. Да, хора, даже ако искате, може да играем и ние си игри с войната. What the fuck? Ако някой яде, ще изповръщат, бе. Ако някой яде, гледам това видео, извинявам се. Ние просто Roblox. Не, Аз в момента имам 598 банана. аз имам едно нещо друго, обаче няма как да го кажа. Колко банани имаш, бе? 20. Аз имам 604 сега. Добре, че аз не съм. Добре, значи, просто... Сега имам 785 банана. Още ли имаш? Lava Rising, майко! Брат, да знам колко банана имам. Банана пил! Банана пил! Ако съм бомбата с удоволствие ще съм. Брат, не съм бомбата, аз не съм падал. Мале! Ще му убивам! Не си му убил! Банана пил! Аз съм банана пил! Ай, мале, той ме бомбата! Чап! Не! Ще изгора! Добре. Аз умрях. Аз направо станах каплан.
Вау! Бронана пил каплау, бронана пил. Ти искаш ли да имаш като моята опашка, те да... Не. Дай Бронана ви пил. отидем, брат. Бронана пил, бронана пил. Какво? Аре, друга игра. Приеми ми поканата, бе. Как покана, бе? Абе, нали трейдваме? Ти дай ми едно нещо, моля те. Добре. Къде да натисна? Имам event code, index, mode, straight, да, trade. Всеки. Да, брат, чакай да ти дам нещо. Окей. Давам ти пинк лава. What the fuck? Ти натисна ли accept? Да. Брат, извинявай, но отивам. Края каплау. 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 Дори в моя игра не хит, бай бодика. Бабау! Хора, много... Не, Имам бомбакаята. Имам бомбакаята. Бомбакаята. хора, тос не е добре, аз ви казвам. Хора, тос не е добре, аз ви казвам. Ти не си добре. Защо аз да не съм добре? Като не знам с какъв е брат. Може ли да спреш да бъдеш като Дамян? Кой е този Дамян? Не го ли помниш?